Вердер срещу Херта, скъпи приятели, в петъчния матч в немската Бундеслига. Това е един от матчовете, който като еквивалент го давам с някой матч от Англия, например, Увер срещу Бърли или нещо подобно. Така ми дойдоха а, на, на ум тези два отбора. Вердер и Херта, два колуса, мога да кажа, или айде два а, доста а, добри исторически отбори а, в а, годините, но с а, доста понижено и самочувствие и като цяло в последните години двата тима се представят а, зле, а, просто са в криза. И логично сега вземат и по-низко класиране в а, Бундеслигата, но все пак са в елита. Хиксна по времето ще играя аз, защото смятам, че двата отбора ще а, завършат наравно, а може би и като край резултат.